Американската филмова индустрия се промени до неознаваемост след края 2001 година. Това коментира американският режисьор Оливер Стоун пред РТ. Той посочи, че продуцентите използват финансови ограничения за цензуриране на филми, показващи в неблагоприятна светлина американските военни или ЦРУ. Може би през 1980-те години, когато направих възвод, роден на 4 юли и Небе бе и земя, бих могъл да го направя, защото това беше по-малко разхлабена система, изтъква кинорежисьорът, споменавайки известните си филми. След като падна желязната завеса и студената война приключи, нещата не са се променили към по-добро, смята Стоун. Моята филмова кариера пострада, защото понякога казвах неща, които американските продуценти мразят да чуват, разкри той и добави, Нези, които спонсорират филмови продукции понякога прибягват до економическа цензура. Холивуд се промени през 2001 година. Той стана по-цензуриран. Военните, ЦРУ, описанията на тези организации бяха много благоприятни, отбеляза той. Можете да намалите бюджетите. Да кажем, че искате да направите филм, критикуващ американските войни, например, за история за войната в Ирак или история на ужасите, които наскоро се случиха в Ирак. Такива истории няма да могат да бъдат разказани, обясни той. Стоун, който е печелил най-престижните филмови награди, е подлаган на масови критики за антивоенните си драми, а наскоро за поредица от филми, поставящи под въпрос широко разпространение западен разказ за катаклизмите в Украина, както и за ексклюзивните интервюта с руския президент Владимир Путин.